Super Mesh pra MIA. Daniel Modeno ще стигне. Центъра на Модено в един на един. Никола Фемиа с фантастично изпълнение. Страхотен гол на Никола Фемиа. 42-а минута. Едър възстановява равенството. Много добри думи заслужава и Даниел Младенов за начина, по който е там, да видим. Фемиа шутира, спасява на Диан Вълков, възможно за Кнежевича бит. Още веднъж изстрелът на Фемиа. Тук много дълга топка към Даниел Младенов. Това се случи през първото по време. Шанс сега за Фемиа. Удар на Фемиа над град. На аржентинеца много проспред себе си, за да стреля. Добра топка от Даниел Младенов. Бързо обаче и футболист в жълто-черно се опита да скъси тази дистанция.
нова атака за Етър. Никола Фемия, пас към Румееш. Хубаво подаване, Даниел Младенов стреля. Петков. Мартин Петков добре видя Кръстев в наказателното поле. Кръстев за лъгващо движение. Шанс за изстрел, който минава над вратата. Никола Фемия. Шанса на своя тим. Много добре изигра Атанас Кръстев ситуация. Ренни Иванов дълга топка в предни позиции. Фемия успя да овладее. Младенов. Фемия. Нарушение срещу него. Много далеч от своята врата. Двама са футболистите на Ботев, които пък ще дебнат за евентуална контратака. Фемия ще успее ли да се измъкне? Фемия. Добър рейд. Задържа, намира Румееш. Атанас Кръстев. Пас в наказателното поле. 3-0. Добър. А играта на Левски лоб. Буквално бяло. Оставиха непокрит Даниел Младенов. Get inside, come on, Ricky, don't worry.
най-бързия възможен начин ще го направи. Аплодисменти и за него. Много сърцата игра на целия отбор на Етър.